Казвам се Кузман, завърших нов български университет преди известно време. Занимавам се с телевизия, автор и водещ съм на едно предаване по телевизия България On Air, предаване за икономика и финанси, Boom & Bust се казва. Много обичам нов български университет, тъй като хората, които ме познават, знаят, че в определен етап от живота ми този университет се оказа изключително важен за мен. Превърна се в нещо като втори дом. Прекарвах по-голямата част от времето си тук и така като дойда, и винаги ми е много приятно, винаги се зареждам с позитивна енергия, едно място, в което хората идват в университета, си предполагам във всеки университет, но лично аз така в нов български се чувствам, за да търсят, отговори, да си задават въпроси, да намират истини и принципи за себе си. Може би ще остане така време да спомена за ролята на университета, не зная точно как ще стане с времето, наблюдавам го, но темата днес не се боим от разнообразието, ми се стори изключително близка. Много трудна тема, привидно изглежда много лесна, всеки има нещо да каже по нея, в същото време не е лесна тема, тъй като може човек да се разпростре и да не успее да обозре абсолютно всички неща, които му хрумват. Все пак, поне сме в институцията Нов български, понеже, както казах, човек идва в университета, за да търси отговори. Аз избрах да третирам тази тема през така наречените мои правила. Едни правила, които изградих във времето, в което учих тук, които продължавам да изграждам, които смятам, че ми вършат работа в моите всекидневни дейности и мисля, че може да се отползва на всеки един. Казвам, моите правила не че са си само мои, ако някой си хареса нещо, може да го вземе. От друга страна, ако не му харесва, тотално може да го отхвърли. Не ги натрапвам, просто това са едни постулати, които съм си изградил във времето, в което съм се усъвършенствал и съм се оформил тук в Нов български университет. Хората мислят в картини. Хората мислиме в картини и затова предпочетох презентацията да бъде само в картинки, които да аз да се опитам да обясня под някаква форма. Страхът, това е принц Хари, който бяга от най-бързия човек на земята, Хюсейн Болт, нали, хвани ме, но Хюсейн Болт, ако тръгне да го хване, ще го хване, защото и това е метафора, че страхът е много бърз. Страхът е изключително бърз. Страхът хваща абсолютно всеки, който се опита да бяга от него. Нещо, което разбрах за себе си и което виждам по абсолютно всички, с които работя и познавам, мои приятели и близки, е, че всеки има своите страхове. И най-големия смелчага има сфери, в които се потиска. Да излезеш да говориш пред такава аудитория, също е стряскащо, има го страха. Това, което трябва да се направи, според мен, и стигнах до извода след толкова битки със страха, е, че от страха не може да се бяга. Бяга се срещу него. Страха винаги ще хване, ако се опиташ да избягаш от него. Трябва, ако изпитваш страх от нещо, да се изправиш директно срещу него и ако действително изпитваш силен страх, да правиш точно него. Ако те е страх да излезеш да говориш пред публика, надявай се от те да те поканат и да говориш пред публика. Прави нещата, които буквално най-много те е страх. Разбира се, не да се скача с, примерно, с бънджи, без въже. Не, страхът ни пази от това да се нараниме, но говоря за неща, които могат да ни помогнат да се развиеме, които, примерно, могат да ни помогнат да разкрием пълния си потенциал, истинското си аз. Тази гледна точка, битката със страха, аз съм намерил лечение за себе си и всеки път, когато усетя, че от нещо ме страх, напук го правя. Понякога са много малки, дребни нещица. Примерно, онзи ден в едно кафе чух една хубава песен на един италиански певец. Изпитах желание да отида да попитам кой е, но се притесних. Така викам си, сега пък то, нали, кой знае как ще ме, за какъв ще ме помислят и в крайна сметка напук отидох да запитам. Дребни неща, които в крайна сметка водят до някакви лични такива постижения и преборване с конкретни проблеми. Когато си говорим за страх, най-големият страх лично според мен е на всеки един човек и най-голямата пречка за развитието ни и за успеха на всеки един човек е страха от това нещо, от провала. Страха, примерно, да не говориш глупости. Страха да не се изложиш. Страха да не бъдеш отхвърлен. Но най-вече страха от провала, защото провала е много болезнен. Никой не обича провала. Всеки иска да е успешен. Много често успеха и провала ни се представят като една дихотомия, така по-академично да се изразиме, на първата снимчица. Се вижда като, едва ли не, те са в различни посоки. Или ще успееш, или ще се провалиш. Това е теза, която аз смятам, че трябва да се обори, поне лично аз въобще не съм съгласен с нея. Напротив,
Точно обратното. Подобно мислене, в него се коренят най-големите проблеми на абсолютно всеки. Провалът и успехът са най-добри приятели. Провалът трябва да бъде прегърнат. Без провал няма успех. Всеки малък провал, всяка грешка е опит и няма как да се расте, няма как да наистина да успееш да направиш нещо, без да се провалиш по пътя. Хората, които разделят двете неща, много често не опитват, точно защото ги е страх да не се провалят. И това е най-големият провал. Да не опитат, защото те е страх да не се провалиш. Така че прегърнете провала, той е ваш приятел. Казвам го прегърнете провал, разбирайте, че аз така го разбирам. Който иска да го прегърне, който иска да го е страх от него, всеки решава сам за себе си. Друг един важен въпрос, по който съм мислял, е именно късметът. Много често, когато някой направи нещо хубаво или и се води успешен, хората го отдават на късмет и казват, птиченцето кацна на рамото му. Или още по-грубо, птиченцето кацна един път на рамото. Значи аз имам много приятели, които не съм виждал птиченце да им кацне на рамото. Няма такъв случай и в никакъв случай не става случайно. Обикновено това е тренирано, дресирано птиченце. Късмета е съчетание между ситуация и подготовка. Ако предполагам тук в залата има хора, които учат икономика и финанси, сега покрай кризата много се търсеше финансов министър, слава богу, сегашният е много добър. Обаче, ако президента Росен Плевнелиев се беше обърнал към някой от вас, колкото и да, да е изявен, и му каже, би ли поел руля на българските финанси, това е една много, много добра ситуация за тебе като шанс, но дали имаш подготовката да го направиш, не мисля. Много е важно да се правят, винаги когато се говори за късмет, да се мисли за подготовка и ситуация. Поне така аз третирам проблема. И още нещо. Ситуацията е нещо, което е вън от нас. Да, ние я предизвикваме, но предизвикваме с делата, които ние вътре в себе си правиме. Това, на което ние имаме контрол, всъщност е подготовката. Единственото, което можем да направим е винаги да се готвиме, да ставаме все по-добри, да се развиваме постоянно и когато се отворят ситуации, а те се отварят, защото хората ни делегират уважение и шансове, защото виждат, че сме подготвени, да се възползваме от тях. Така че късметът е важен, но винаги той е двукомпонентен, така че не бива да му се възлага прекалено много като обяснение за някакви явления. Умът. Няма как да не засегна умът, когато сме в университет, но не само. Умът е най-важното нещо за всеки един от нас. Ако за спортиста е много важно да тренира тялото си, то той е принуден да тренира и ума си. А всеки един от нас живее и разбира реалността и действа благодарение на ума си. Той интерпретира действителността благодарение на ума си. Умът обаче има едно много важно свойство, което аз за себе си съм го разбрал и съм го виждал милион пъти. Той може да е най-добрият ни приятел, ако го използваме правилно, ако в него вкарваме хубава храна, хубави мисли, ако се нагласиме положително, ако дори и трудните моменти ги преодоляваме, че намирайки хубавото в тях. Умът може да бъде най-големия ни враг, може да бъде най-голямо, най-мощното оръжие за самоунищожение, ако го използваме неправилно. Той е инструмент. И той може да бъде контролиран. Това е много важно да се знае. Ума се контролира. Мислите, които влизат в него, са под нашия контрол и това нещо се тренира, както се тренира тялото на спортиста, както споменахме в началото, Хюсейн Болт. Мислите, които вкарваш, начина по който мислиш, това е вътрешният ти свят. Така и действаш. Няма как действията ти да са положителни за тебе и за останалите, ако мислите ти са лоши. Всичко започва вътре в нас. Така че умът ти и тези чаркове, които вътре работят тази машина, са най-важното нещо. Всичко започва от там. От умът, на разумът също може, съзнанието. Но аз така го наричам умът в случая. Знам, всеки може да си го интерпретира по различен начин. Нещо важно, което искам да кажа, понеже става дума за храна на умът, искам да кажа, че ние живеем, поне според мен, в едно уникално време. Уникално не само благодарение на новите технологии, те са фактор. Уникално, защото вече няма ограничение пред знанието. Защото ако нашите родители или прадеди е трябвало да отидат в университет, в голям град и да са от заможно семейство, за да развият потенциала си, за да научат нови неща, за да успеят в живота, то днес всеки един в своя апартамент, в своята стаичка, чрез интернет, може да се докосне до най-великите умове, до най-интересните идеи, да задълбае в някаква сфера и да стане истински експерт
да слуша лекции от Йейл, от Нов български, да чете книги онлайн, които ги има абсолютно всичко има в интернет, така че стига човек да иска, той има този шанс. И това е уникално време. Никога в историята не е имало нещо подобно. Никога не е било възможно за всеки един стига да иска, със собствени усилия да може да напредне в нещо, което според мен е феноменален шанс. И живеем в уникална епоха. Само една дума за ролята на университета. Тя се измени, точно заради това, което казах. Благодарение на знанието, което е разпръснато, благодарение на мрежата. Университета стана платформа, място, където човек отива да се срещне с други хора, да обмени мисли. Университета не е място, в което отиваш, за да ти дадат готови знания. Няма как да стане, защото готови знания, абсолютни истини всъщност няма. Университета по-скоро те научава да борави с тази информация, която те залива от всякъде, буквално. И се получава действително един голям проблем, за който ще стане дума малко по-късно. Когато има толкова много информация, как да отсееш най-важната? И всъщност, може би ролята е тук на университета. Не само той, и ти можеш да се обучиш, но университет ти дава възможност да отсяваш и да работиш с информацията така, че да я използваш в твоя полза. Успехът е нещо много лично, всеки го дефинира по различен начин. За един успех е да изгради семейство, за друг да направи кариера, за трети да постигне финансова независимост, в което няма абсолютно нищо лошо. Човек да иска да е богат, не означава, че непременно е лош. Може просто да иска да живее добре, обикновено за да е богат, той трябва да направи услуги на другите, да дава или да дава добър продукт, много често. Говорим в една така законово уредена ситуация, разбира се. Всеки го разбира по различен начин и е нещо много индивидуално. За мен то е съвкупност, отново уравнение между цел и действие. Трябва да има цели, никой не може да постигне успех и по-рядко става, когато ако няма цел, целта трябва да е ясна, дефинирана, измерима. И най-важното – действието. Действие, действие, действие. Може би това е най-важният компонент, защото много хубави идеи, много всички тук сме млади хора, познаваме прекрасни така, идеи и планове, които в един момент спират до момент идея. Защо? Защото липсва действието. Общо взето нещо се заражда, но трябва да направиш малка стъпчица, за да породи ефект. Много хора не я правят тази стъпчица. Тя е малка, но предвижва, генерира енергия. Така че лично според мен действието е изключително важно и е фактор за успеха на всеки един през неговата призма. Пак казвам, не може за някой, нали, в нашите очи той да изглежда неуспешен, ако той се чувства успешен и е научил примерно английски или гръцки или нещо, което е много специфично на него му харесва, то той е успешен и той се чувства удовлетворен, което е и смисълът. Накрая завършваме с разнообразието. Не се боим от разнообразието. Споменахме, че разнообразието плаши много хора и обърква много хора. Спомням си един мой преподавател в Нов български университет, който разказваше как му се случило след 90-те години промените да може отиде във Франция, влязъл в супермаркета, почнал да гледа за горчица, искал да си направи някаква храна и видял 48 вида горчица и загубил около час и половина да си избере горчица и бил фрустриран от това, че всъщност той бил залят от информация, че не знал коя точно горчица. И много хора това ги плаши и казват, абе да се върнем в едно време, в което си имаше едни панталони за мъжете, едни дамски чанти, един вид колбас в магазина. Това нали, много по-лесно се избиране. Е, това е много ограничащо. Еднаквостта, това е голям проблем. Проблема не е в разнообразието. Проблема е, че ние не знаем какво искаме. Според мен. Ако знаеш какво искаш, ако имаш цел, предишния слайд, ти като влезеш, да, наистина, може би ще е малко трудно с началото, но разнообразието по-скоро ще ти помогне. Ще кажеш, да, имам специфични вкусови искания, има го моето, взимам го. Разнообразието не бива да ни потиска. И още нещо за разнообразието. Мисля, че най-големият проблем за личностното развитие на човека и проблем, който е породил, може би, най-големите лични драми, е това да гледаш на разнообразието като на нещо, нещо опасно, като на конкуренция и най-важното, да се сравняваш с другите. Много хора, за да се чувстват успешни, гледат другите и се сравняват с тях постоянно. Заплата, успехи и прочее. Това е изключително изяждащо за енергията. Нещо, което разбрах в Нов български, и тук искам да благодаря на доцент Антони Гълбов, нещо, което ме е маркирало буквално. Той каза, няма най-добър в нещо. Аз винаги съм искал да бъда най-добър в това, което правя. Той ми каза, че няма най-добър и в първи момент нали, ми стана много неприятно, но после осъзнах какво иска да каже. Всеки е добър в някакъв аспект от някаква дейност. Дори и някой, който привидно не се справя толкова добре, той със сигурност в някакви детайли е много добър. И човек не бива сравнява с другите. Той трябва да гледа себе си и да се стреми постоянно да развива собственото си аз в сферата, в която иска.
Никога другите. Сравняваш се само с себе си, с твоя минал опит. Защото всеки е уникален, всеки има феноменалния шанс да е на земята и трябва да го използва за себе си. В крайна сметка, живота е едно прекрасно пътуване, в което шансът е уникален и не бива да го попиляваме в това кой какъв е. Всеки е различен. Тоест разнообразието не бива да ни плаши, разнообразието е нещо прекрасно. Благодаря ви за вниманието. И преди да свърша, искам да, така, да един апел, едно пожелание към всички тук прекрасни хора в тази зала. Споделяйте. Споделяйте знание. Не натрапвайте съвети, защото ако някой не ги иска тия съвети, ако ви е близък и съветът е добър, той ще направи напук и това в последствие ще му се окаже, нали, зле за него, вие ще страдате, ще страдат всички, цялото семейство. Не, споделяйте знанията, които имате на хората, които искат. На хората, които ви молят и искат от вас да им споделите. Защото ние живеем в един уникален механизъм, в една уникална енергия, в един феноменален замисъл, в който колкото повече споделяш, толкова повече получаваш и добавяш стойност за света, което действително според мен е всъщност е щастието. Да споделяш и да чувстваш, че си добавил стойност. Благодаря ви.